вътре си. Да. Да спрат на Ботевградско шосе или как. Да, да. Дай, дай 20 лева. Мамо, я подобавам. Чего си ги се тук? Алекс, чак мамо края на месеца. Първо 14 дни ние да минем случайно да ни занесем и за разлика. А тя от София... Ами не дава така. Вярваш ли на това нещо? Вися, вируса ти го има, го има. Ама от години според мен си го. Не, има го, обаче дойдат го раздухат по телевизията, го правят вече отвеча на работа. Значи аз като си спомням януари, февруари месец, всичките бяхме болни. Нищо не сме го били изкарали. Да. Първо шефката се разболя, беше на инжекция, защото не можеше да стана при год. Такава мускулна болка имаше и главоболие, без кашлици. Нето... После аз се разболях с страшно главоболие, едно някой те реже и кашлици, една суха, дарящи се. Без температура обаче. Нищо чудно да сме го изкарали така. Ама не съм имала температура. Отиваме на пико. Пред пневмония ми беше. Те ли бе? Да. Еми, не съм хода на доктор за запушен нос. Не спишат ми капчета. На другия ден детето вдигна температура. 37,8 температура вдигна. На другия ден гучик. Пред пневмония. Айде да. Еми, възможно. Всичко е възможно. Да. Само Иван. Ама то казва, че не е задължително всички да го караме. Естествено. Чувството на семейство. Не, ами то, защото е грип, нормално. Дай как пелоганите и... Какво ще я казвам? Колкото, че и казват, примерно, дъщерята болна, майката, бащата не са или обратно. То сега са... Тати? Да. Искам някой ден да се качам автобус. Добре. То сега се раздуха толкова много, не за друго, просто защото е световен мащаб. Ако не беше в световен мащаб, тук България, как това нещо ще стане? То по тая логика при всеки грип могат да се правят тъйте карантина и... Да. Не, ви са. То при всеки... Не, януари, февруари бяха затворени и аз това... При всеки грип... Затворени групи и училищата не работеха. При всеки грип има смъртни случаи. Се прави век, това е... Да. Той има смъртни мамо, случаи, дори да няма грип ми толкова ми много. Да. Защо да вихме на пиковица и ми стане лошо. Сега пак. Сега пак ти стана лошо. Да. Ние още не сме тръгнали, мамо. Тогава беше яло много сладко и ние ходихме във Велико Търново. И не ходихме във Велико Търново. Не помниш какъв голям сладолет изяде. Няма тук да повръщаме сега. Лестото нещо, лестото нещо голямо не са ми тяло. Няма. Малко да затопля. Тук какво направиха, бе? Тега в магазин ли? Петко, да. Петко, Петко. Петко ли е? Мамо, понаден тук била да дайди. Калфан, мама, не там. Калфан и тази да ме води сласна полица. Добре. Като за богатееме, нали знае, че сега не работим вече от месец. А в токата си гледам. Уха, мост. Остария мост от тази Лучано Вити. Да. Продължението. Нещо много ще го стане. Чак, аз не съм пуснал. Аз нищо не съм пуснал още. Така ли? Ами, не, ми пусна го да може да се затопли. Да се топлим всички. Не, не, не се разключавайте. А, да, що сега ти казах и заради това. Не, не, няма да си отдолу си потеки, а не знаеш.
питат. Някой ни е топни му казва. Майна, аз просто не ти ма да връщаме и не е. Няма страх. Не, не. Съпо така. Ами ти ако беше първа смена, вчера щяхме да свършим тая работа. Тогава вече можеш да остана. Ама аз зато и ти го предложих. Да може да останеш. И то вече днеска мой страниш гад си искаш. Да се да напиш, да се наспиш, да се да усереш, а? Да. Да. Тогава ако искате може спрям кафе, но чакаме перето да се зареда. Колата. Сега да изпим той пък. Нали? Да. Да. Ще се разменим. Ето, аномалията беше снега по-скоро по това време. Смето как ти минавал ли си? По принцип съм минавал, но от София не съм минавал за Петрохан. Това страшно, аз ще включа тук навигация и система. Ще излезат кабели, мабели от всякъде, че ще тръкнат. Паднеш бе там. Да. Мамо, как се? Мамо, как се? Как се?